Тук каза да го изчакаме батката, като бил готов, щял да дойде. Абе, щом навика тук в офиса нещо сериозно е. Да не и пък да сме сгафили нещо, не знам. Не вие, аз гафих този път, че изобщо толкова време съм се занимавал с такива бездарни и безплодни същества като вас. И кой изобщо ви каза, че му ми сядате на президентското място, докато съм още тук, бе? Батка? Какъв е този сак? Момчета, Хемингуей го е казал много отдавна. Понякога, за да полетиш, трябва да се освободиш от целия товар, който през цялото време те е дърпал надолу. И Тико, напълни го с досегашния си живот ли? Да, напълни го с спомени от некадърници, тювлеци, диджеи и всякакви идиоти, които до ден днешен ме дърпат толкова надолу, за да не мога да се развивам. Сега какво мислиш да правиш? Напускам България, Тромпет. Отивам за София. Да направя малко бързи пари. Ага, его, и то софиянец стана. Колко ли време ще му отнеме да забравя откъде е тръгнал? Не много. Ще продавам имоти. Че той тук мога продаваш имоти, за какво ти да ходиш чак до София да харчиш пари? Защото там Тапанарино един гараж струва колкото един двустаен тук на първа линия. Там е мястото за млади, усмихнати, перспективни хора като мен. Това е Европа, приятели. Батка, заповядай. От това, бе? Един скромен прощален подарък от мене. Подарявам ти телефона си. Само една особеност има. Като говориш, натисни 2 пъти слушалката, защото иначе се остава на високоговорител. Абе, работи как сега. Тромпет, ти обаче си истински програмист. Може всичко да ти е нескопосано, обаче нещо работи ли ти, не го пипаш. Взимам го само, защото те уважавам. Приятелите ми в София, знаеш какъв телефон ще ми дадат, ако отида той ще се изложа. Ай, и се надявам повече да не го видя. С Богом, шматки. Дано скоро да не го видя. Ай, ставай, че забравя. Аз не мога да повярвам какво се случи току-що. Да, жалко само, че е толкова некадърен, че максимум до една седмица ще се е върнал при нас. Да, с това българите наистина не си уважаваме звездите. 20 минути обикаляме и няма кой да ми носи куфара. Аз да нося ли, работа ли да търся, кое по-напред? Ето и тук няма как да не е за продаване. Ти големия имот. Чак такова посрещане, не съм очаквал. Добър ден! Здравейте. Аз съм нови брокер. Здравейте. Приятно ми. Дошъл съм да започна работа. Но ние не търсиме брокер. Естествено, че не търсите брокера, моето момиче. Нали вече съм тук? Айде, ходим по сено кафеци и да се разбираме за комисионната. Давай по-бърчо работа, ма чака, къщи трябва да продавам. Имате ли опит в продажбите на имоти? Софиянчето, айде само на мен да не ги представяш толкова сложно нещата. Всичко е ясно. Топ локация, южно изложение и се отопляваш само за 25 лева на месец ток. От които 12 ти харчи бойлера, 12 печката и пералнята едновременно и 1 левче ти харчи духалката от 10 кинта, ред ги купувате от Еленци. Не е само това работата на брокера. Има много теория, която трябва да се познава. Например, вида на строителството. Ние тук залагаме на най-висококачественото строителство. Комплексът ще се строи на 3 етапа и всеки етап има актуване. Вие не знаете ли кой е първи акт? Да, акта за раждане. Ани само мене не да му учи как да се върша работа, да не ти покажа кой е последния акт. Седи си тука, краси офиса, посрещай ги, прави кафенца, карай ма да се чувствам желан, искам към мене супер готино отношение, аз отивам да продавам къщи. Айде, ще звънем после. Това вече е офис. По-ме ограничили 2 квадрата. Тук си имам и таван и имам и въздух. Ало! Как е, Ватка?
Ще остана, бре, тюфлеци. Здрасти, намери ли работа, Ватка? Абе, тромпет. Абе, какво не разбра, бе? Там, къде има работа, аз работа нямам, бе. Слушай сега, по принцип съм фанал една работа, къде като стане, първо вас ще оправя. И между другото, много ми липсвате, момчета. Добре, Ватка. И ти ни липсваш. Айде, ще се чуем после. Айде. Шматки. Ма да чакат да им се обадя. Ватка, нали ти бях казал, 2 пъти трябва да натиснеш слушалката на високоговорител? Абе, ей, тромпет! Шматка така! Изкара ми акъла. Помислих, че той е някакъв телефон за екзорцисти. И другия път си купи хубав телефон и ми го подари. Ало! Ало! Шматки. Извинявай, Ватка. Ало, Станко, брат! Здрасти! Батката съм. Слушай ма сега. Имам страшно предложение за тебе. Топ локация ти казвам, брат. Не бе, какъв център, бе? Не широк център, бе. Абе, как да ти обясня? Има си собствен център. Абе, каква провинция, бе? Аз не съм някой царул, бе. За какво ти е този център, бе, човек? Ти нормален ли си? Ба, ти имаш най-хубавата гледка център, бе. Ти къв имаш главата? Каква е гледката? Гледката... Направо е бетон, брат. Изложението, какво било изложението? Абе, слушай ма, бе, брат. Даже и вятъра е южен, бе. Абе, сега, доверие ли си нямам? Не ми говориш. Сега, аз ти предлагам най-доброто. Молете се. Да, виж сега. Не е проблем. Мога да я продам на тебе, обаче, сега как да ти кажа, понеже интересът тук, нали разбираш колко е голям. Просто точно тази къща, която ти искаш, вече я капарираха. Ама не, виж сега, виж. Не. Това не значи, че няма шанс. Обаче, сега как да ти кажа, малко трябва да дигнем цената. Взимаш я, така ли? Добре. Айде, със здраве. Този балък ще ми докара още 20%. Така аз мога му набутам и парко мястото. Да не съм забравил нещо друго. Затвориш телефона. Ало, Станко! Аз за един друг балък говорих. Не си ти балъка. За друг... Станко! Те са на 500 км от мен и пак продължавам да губя пари заради тях. Трябва да ми я купиш. Казвам ти, много ми харесва. И може да спечелим и кола. Здравейте. Здравейте. Наистина, на много хубаво място. Извинявайте, вие ли сте за огледа в 15 часа? Не виждате ли, че говори по телефона? Мамо! Ето в някой лев и ме оставете на мира. Да, много ми харесва. И може да спечелим и Тесла. Като гледам само на цената, дръжката му офанеш. Много ми харесва. Казвам ти. Мамо! Кажи бе, Кари! Това е човека за огледа. Вие ли сте друг? Да. Ами, съжалявам, просто очаквах някой по-представителен. Че кой е? Не сме един за друг ли, а? Както и да е. Кажете ми, кой от трите типа къщи е най-подходящ за мен? Четвъртия. В смисъл? Смисъл е такъв. Избираш си коя къща да купиш, а аз настанявам мъжете възможно най-далеч от тебе. Така че се едно зареждане на колата да не можеш да стигнеш до него. Супер, купувам. Скъпи, чакай, че си на високоговорител. Няма вика, купувам ли? Всеки знае. Къща е мод злато е само в банка Хил Резиденс. Како? Ето добра работа. Чакай малко, сега ще се обаря. Затварям, че ми дойде купувач. Шш! Петджито! Какво ми правиш в двора? Ти да не си ученик на Петър Дънов и да си дошъл тук да събираш енергия, а? Аз съм топ 5 на IT специалистите на България. Дойдох, защото разбрах, че тук е меката на IT специалистите. И аз вземи тази антена и започва да търсиш сигнал. Ще търсим, как няма да търсим. Заповядай ти, Тя завърти 26 градуса северна ширина, 15,9 южна ширина.
Надясно, надясно, надясно. Абе, идиот! Да ти приличам на Google Maps! Кому въртиш като някой пумпал тук, бе? Така, я, чак, няма дигай, разкарай таче, разкарай. Значи то, интернет сигнала си е супер, бе. Добър ден! Аз до сега на антената ли си говорих, бе? Цял ден ще влача тенджерата. Bunker Hill SpaceX Connection, motherfucker. Доктор Куин, чакай за малко само. Слушай, фотоволтейк. Ти видя ли кой излетял там, бе? Ами аз го изстрелях. Ти сигурен ще законното й? Ще разберем след 5 минути. Виж сега, миличка, много добре се справиш с масажите, ама тая отстъпка, къде ти я дах за къщата, само с масаж няма да стане. Виж, що не да ме изчакаш горе в спалнята и да ти дигна малко отстъпката още, а? Сърничката. Ко прави там, бе? Здрасти, батко. Ни малко брезент лайнон да вземе. Дадахме да си наберем само, не? Момчета, знам как ви изглежда ситуацията, ама не е това, което си мислите. Той тук да не ви махлата. Просто в момента строим и няма нищо за изхвърляне. Айде, дърпайте кот на карете. Не. Ние и за друго сме дошли. Малко къщи дойдохме да си наберем и ние хол офис да работим. Да. Не за тос офис, бе. Ние, батко, за колата сме дошли. Каква кола, бе? Какъв кола? То са на жица дето и. Ток, дет работи на ток. Казаха ни, на всеки 4 в един човек ще печели. Ние двете по-отделно на запишете, така по-голямо шанс да има. Чакай малко сега. За колата или за тока сте тук? Кот дадеш, батко, се, беркет. Много шукаритетна мехлюзина имаш, бате. Батко, и много хубав пежама имаш. Мерси, чаршаф ефенди. Ти да умреш, аз да живея. Ти да умреш, той да живее. Нали той казах? Тешекюр. Прощавайте, между другото, не знам дали са ви казвали, че просто имате очарователна усмивка. Тръгнал съм да купувам, хабиби. Евала, ашко съм. Господине, то реално аз продавам тук къщите, аз съм брокера. Заповядайте да ви покажа първи неред от къщи. Реално най-хубавата ни част е гледката, тук ще ни е първия ред. Абе, двамата се разкарайте оттам, то от вас един лев не остана. Ей, тоскат, вземи да вика, имам чуш, само майка му го обича. Ще ви се на... Какво има, хабиби? Защо си тъжен? Какво ти кажа, Арап Ефенди? Откакто съм дошъл и почнах тук на този обект, работа хич не върви. Ние, арабите, много щедри хора. С какво да ти помогна? По принцип, сряда и петък нямам ко да мъндръсам. Да не мога скъсаш две от твоите и да... Няма проблем, хабиби. Само да питам мама. Мамо! О, сине мой, не бъди идиот. Банкер Хил ми купи име. Шпич, заеби жените. Баща не ти ли трябва?
Нямало продажби. Само аз не съм виновен за това, че нямало продажби. Смята ми тя. Времето ми смята. Комисионната ми смята. Да ми пусне не смята. Той как го смята? Аз сега ще й кажа. Дръп са малко, Какво ме гледаш като пръдна в маршрутка? Не си купил къща, че чакаш тук. А? Шефки, мога всичко да обясня. Ако цялата тая пасмина отвънка е дошла да ма плюй, да знаеш, че не е вярно. Те просто не искат да купуват къщи. Аз ко съм виновен? Обясни ми аз ко съм виновен, че те са цървули. Не знам за какво говориш. Нещо си се объркал. Всички хора навънка чакат и искат да купят къща. Абе ти не те ударила туха по главата. Ти погледна ли ги ти отвънка? Кой според тия може да си купи къща? Всеки може да си позволи. Ние подсигуряваме 100% финансиране. Да, 100% финансиране ли, ма? А ти сливи ли имаш сега в устата, бе? Че ти тези къщи ги раздаваш по-лесно от бързите кредити, бе? А ти... За какво правиш, бе? Защото луксът ни е за всеки. Спокойно. Има още къщи за продаване, ще изкараш много пари. Изкарай си ги ти и после, ако искаш, и тях раздай. Винаги съм знал, че варнени сме по-големи тарикати от вас. Само маят, че между нас можеше да се получи. Напускам. Накрая. Кога чакам този момент да дойде? Да, няма кой да ни пречи. Шоркаме си биричката, ядем си скъпи ядки, нека тоня тюфлек семки да чопим. Чикинче изкарваме. То какви? Само дет казахме на ония равен, как да стигне до банка. Би, човек, какво става тук, бе? Батка ти такова. Кога се върна от София? Ами, батка, ни крета ме някак си тук малко, много тъгувахме за тебе, малко. И ако искаш, иди си опрей нещата, настани са, почини си, ни ще разтребим тук и ще... Не. Много добре знаете, че не обичам да им се пипат работите в офиса. Айде сега отидете посети ми едно кафе, аз ще се почистя и елате на съвещание, че много работа ме чака. По-бързо. Абе, друго си е у дома. Писновали от високи блокове, панели, етажна собственост и сутрин шумни комши от сорта и тем подобни. Търсите комфорта и спокойствието за вашето семейство? Банкя Хил е вашето място. И повярвайте ми, покупката в момента е по-достъпна от всякога. Аз направих свой избор. Ще да капарирам даже.